сме в Mineplex или по-точно ще играем една игра, която ме впечатли доста. И то именно Team Deathmatch, която е на там. Team Deathmatch и в тази игра си избирате да сте, виждате тук Mage, Assassin, Knight, Ranger или Brute. Ето ви Team Deathmatch, това представлява. Влизам в този сервер и трябва да се убиете общо взето. Един приятел ми показа и той има канал, но още не се е разраснал. И ако той участва в клип, ще ви дам канала. Вземам Booking и след 11 секунди почваме. Искам да ви кажа, че вече ще почна да си обработвам по-добро видеята. Микрофонът няма да пръщи вече. И също много проекция, която мисля да направя, ще трябва да се организирам с доста хора. PvP арена, която арена играем PvP. Няма да бъде обикновена арена, просто играем PvP. Ще бъде по класове един срещу друг, нещо като лига, така съм го измислил. Не трябва да се съглася с други геймери, защото не знам дали те ще се съгласят, а и сме доста малко. И почваме след 12 секунди и какво да кажа? Друго? Няма друго. И сега почваме игра. Искам да се извиня, ако има звуци извън камера. Искам да се извиня за това. Добре, този герой не съм го играл. Ще да се интересно. И си имате специални магийки, така че... Но ето какво правеше той. Май правеше един леден купол. Не, какво? Какво правите? Кой ще бъде машина? И защо сме? И аз искам. Сама съм чарджнат до ми наби кофта. Аре бе хора, аз нямам клип. Оставайте ми поне малко да поживея. Имам шанс. Какво тази го работи? War damage или... Добре, ставаме ли... Аз чарджвам. Убивам този. Един... Ей така. Чардж. Иска. Убих на един. Да си можем втори. Ти бяга. И аз трябва да бягам. Още един. Там ни взехме всичките. Айде килва и то си да се свършва. Той избяга. Той ще върна. Нека видим какво ще стане. Добре, наша се звука по някакви пещери. Добре, да излезнал там. Те победиха. Но нищо, ще изиграем още една игра. За да може да видите пряко от играта, всичко. Ако я намеряме. И може би ще има повече игри в този сервер, защото един наш приятел вече мой приятел вече почна да снима. Неговия първи акаунт е спечелен от giveaway и е баннер от Hypixel и от някакъв там на сервера. И ако може, ако знаете как да го прави, ако е някакъв бъг,
Просто пишете, защото много никой да не може да играе. И може да виждате клипа с него. Аз съм то път ще дойна. Добре? Почваме. Добре? Мисля, че така. Виж само какво прави Мейджо. Направо парчи. Тролололо. Аз съм червен. Чек малко. Не. Бега. Играем последно. Дай чакам сега. Може би това ще чуем, може би не. Ще видим. И вече микрофона няма да се чува гадно. Този път ще бъда... ще бъда рейнджър. Добре настрели, което ми харесва. Този път ще жойна. Добре. Ако може да се жойнва. Камикадзета? Какво правите тук? Камикадзе. Хаштаг камикадзе. Добре. Айде, момчета. Искам хубава игра. Добре, трябва да видя чарджа, ако го прави. Ако е чардж изобщо. Какво прави? Agility. Не ability. Agility. Просто съм изумен. Може па да е Agility. Браво, бе. Арабиш бомбането я. Аз се пих. О, добре, имахме един от тяхната. Ендър PhD. Лън. Ето го едина. Тук ще замерям. Цели го. Камон, камон. Ето да кина толкова вече. GG, та игра печелиме. Предполагам, защо падна? Ето се. Къде? На тук. Виж един герой асасин. Сега искам малко да ви покажа на вас близо как е героите. Ето. Charge Power! Помоги ги върши този. Гей, хора, то са някакъв бог. Сега това губля. Абилитиш! Добре, хора, обяснете ми. Какъв е този? Оглия! Путин, Мундите! Аз съм снимал кила, ама се радвам. Почват игра, така че може да съм малко къде. Така единственото друго, които натисахме са Knight. И Brute, който ще се действа на следващата игра. Да, реших, че ще има още две игри. Бързината. То си наспаме мишката по талфца. Брррр, спам мишка. Зъбам. Така, не мисля да кътвам тук, защото има какво да си говоря.
скипали. И спать. Золотно сама. Мама. Дура. Дождь один человек. Написано брудную встану в этой стране. Брудная слава героя. Посмотрим, что не там все внизу. Я пошел. 4. Ну, давай. Добре, абилите, кома абилите. И петичка. Boost Charge, да ще трябва да искаме така. Формата, че се прави на бик така, на баш така. Армия ще ми дойде ли да изпо... Добре, че отяхнете всички да са брут. Бацка. Ти какво си мислиш, че правиш, бе? Викли колко хора сме си на камара. Добре. Другите петима не знам. Петима? 4 ли? 4 сега. Кой ми залепи такъв шамар? Не! Тролололо! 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 Добре, мерси за чарджа. Ма нима го ли ако обичаш? Нима. Хилп! Избери с тук. Майта, играше един на мен. Айде! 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 Още двама. You're seriously? Явно не. Добре, бе, те са се кашмирани на това. Ето го. Единия. Сега тук ще се ръпи. А това е това. Това е расист. Добре. Отиде. Лоннахме гейма, това означава, че ще играме един път с брутал героя. Така че... Нека се спътваме към следващата игра. Защо това продължава да си карми? Леле, изморих се да говоря. Избираме брут. Избираме да сме сини пак. Не сме си пак, добре. Не знам дали да кътвам. Страх май е. Страх май е да кътвам. Явно ще кът. И... Как се... Здравейте хора, отново съм тук. Трябваше да реджойна. Това не е глупости. Ето реджойнах. Сега играем с Брут. И какъв ще е неговия чардж. Чарджа му беше пак някакъв Синикс One. Не че аз ги знам много, но просто говоря да има нещо. А не само да. Им празен клипи да се бия. Аз мисля, че тяхните към... Какво? Добре, малко ме нали сте? Паркур! Master of Parkour. Баш Master of Parkour. Къде там са... Там? Къде? Виж как ще се спръща в това. Добре.
Ама истинско тролюло. Добре, хора, до тук свършва клипа. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте един палец нагоре. Не забравяйте да се абонирате, да коментирате вашето мнение и да продължавате да ме следите. Довиждане!